Здравейте! Включваме се директно от нашия комплекс Flora Residence в Манастирски ливади, 18-месечното предизвикателство. Помните, в момента виждате табелата. Аз така инцидентно реших да отскоча да видя за какво става въпрос. Помните предните видеа, докъде бяхме стигнали. Имаше фундаментна плоча, имаше стени, сутеренни стени бяха изградени, но на този етап аз дори не знам какво е станало, докъде са стигнали. Просто реших да намина и да видя. За всички, които са заинтересовани от тази сграда, от този обект, от този квартал, можете да видите за какво става въпрос. И аз сега го виждам за първи път. И както се вижда, вече сме на така наречената заветна кота 0. Кота 0 е достигнал обекта, което са едни доста добри темпове на развитие. Хората работят, кипи усилен труд, както виждате, всички са с каски, обезопасено е всичко и се движиме все по-напред. Така че тази сграда вече може да се каже, че след много малко време ще започне вече да придобива и реални измерения във вида, че ще излезе над земята. Ако имате интерес към апартаменти, пишете ми. Ако не, следете просто процеса на изграждането на една сграда, защото ще има още много епизоди и ще ви разказваме още много интересни неща. Това е от нас. Хубав ден!